Здравейте, мили деца! Радвам се, че сме заедно и сме заедно с Декорбокс, нашата кутия за мартенички. Ето това са материалите вътре, като оставям и на вашето въображение да прецените как може да ги използвате. Сега ще ви дам няколко съвета и няколко модела. Препоръчвам, когато изсипвате пликчето, тъй като има доста различни по големина елементи в него, малки, по-големи, просто да вземете някаква чинийка, купичка, паничка, в която да ги изсипете хубаво, за да може и лесно след това да работите. Както виждате, имате вълна, имате конци и много елементи. Така, сега ще отделя част от тях и ще ви разкажа, ще ви покажа по-скоро как да направите някои от моделите. Така, за сега оставяме тези. Махаме този ринг и започваме с вълната. Това е чиста натурална, естествена вълна. Не е избелена, не е оцветявана. Отделно имате и друга, която да работите с нея. Правите си една тип кукличка и всъщност как се работи с вълната. Придърпвате и откъсвате. Вълната не се реже никога не се реже с ножица. Ето ще взема от вълнения шнур, за да захвана отгоре и да можем да оформим нашата кукла. Може да го наречем и пазител на дома. Това са хубави мартенички, защото те остават за дълго и могат да стоят през цялата година, като закрилят вашия дом. Отрязваме едно парче, което после ще привържем. Сега имаме различни варианти. Аз ще ви покажа ни един, но вие, разбира се, сте свободни да правите това, което на вас ви харесва. Ето цветните вълнички. Може да сложите цялото количество, като преметнете отпред и отзад. Ето така, по този начин. Подреждаме ги една до друга, трите цвята. В различните кутии може да има и различни цветове вълна. Нека това не ви притеснява. Напротив, това ще ви даде още повече свобода. Оформяме ги отпред и отзад. И сега ще пристегнем отгоре, за да захванем и оформим нашата основа. Ето по този начин пристягвате, изравнявате краищата и ето завръзвате. Хубаво стягате, за да може да прихване и правите една панделка. Ако не може да правите панделка, може да повикате някой да ви помогне. Сега може да заплетете в различни форми. Ето, показвам ви като плитка как може да се оформи, ако на вас ви харесва. И може ето тук по-отдолу да прихванете. Така ще имате единия вариант. Сега ще ви покажа и другия вариант. Разпределяме хубаво, подреждаме един до друг цветовете. И сега ще оформим нещо като главичка на нашата кукла. Красиво ще стане с този разноцветен конец, който върви с различни окраски през определено разстояние. Започвате, прихващате хубаво и навивате тук около гърлото едно до друго, плътно няколко пъти. Съжалявам, не съм най-добрия експерт в снимането на видеа. Старая се да показвам колкото си може по-добре, но това за момента са моите възможности. Вярвам, че вие сте креативни и умни деца и ще се справите перфектно с или без моя помощ. Ето, надмотахме няколко пъти, оформихме добре и можем да вържем, за да застопорим. Сега, може да го сложите на гърба, което част сте си избрали за гърба. Ако ви се падне обаче отпред и няма как да го преместите това възелче, сега ще ви покажа как внимателно обаче все пак ще го подпъхнете и ще го прикриете. Ето, аз го сложих отпред и сега, ако трябва, и поискайте помощ от възрастен, защото все пак ножицата е нещо остро. Аз съм по-голяма и съм работила много пъти. Но по този начин винаги може да прикриете каквото искате и да стане красиво. Оформяме, сега тук разчесваме хубаво, придърпваме, издърпваме ненужните нишки и така оформяме тази част, и цветната, и бялата. Ето. Може с една игла, между другото, също, ако и ви разрешават родителите, с една игла да направите като разресване и в долната част идеята е да става по-тъничко и по-рехаво, така се казва, за да може да се оформи.
Може с леко с водичка да оформите, било то по-отделно цветовете. Може и заедно да ги хванете. Ето пък, сега ще ви покажа. Може и заедно. Ето, хубаво ги. Така се преплитат самите вълнени нишки. Ето, и откъсваме това, което не ни трябва. И тук също оформяме така остра част. Така става определено по-красиво и оформено. Сега, тук можем да добавим различни маниста. Имаме пендара, паричка, която също е за наричане на дома с нещо хубаво. Сега ще ви покажа. Вземате в този комплект. Има един най-обикновен конец, който много ще ви е полезен в този момент. Така. Вземате ето тази телчица и я сгъвате през средата. Това е вдевачка. Тоест, това е нещо тъничко, което лесно слагаме конче, което промушваме през малките дупки на манистата, на пендарата и така нататък. Ето, двете ушички ги промушваме, издърпваме. Вижте колко лесно кончето сега го нанизахме там. Отрязваме, като си оставяме мъничко. Може да завържем за по-здраво. Оставяме си някакво количество от това конче. И за разкош тук може да нанижем от мъничките стъклени маниста, които имаме в комплекта. Има едни много ситни мънички, които, съжалявам, не се виждат много в момента, тъй като ми е ограничено, ограничено е размера на камерата. Но ето, по този начин, вижте, хващаме и ги издърпваме. Те се нанизват и става много ефектно и красиво. Между другото, синьото, когато се слага на мартеничката, е против уроки. И всеки един от тези елементи носи някаква скрита символика. Не е нужно да ги знаете всички, но е хубаво, ако се интересувате, да прочетете и нашето писмо. Тук сега можем в тази дупчица да сложиме, да промушиме нашата направена, така да се каже, ръвчица с маниста. Промушваме и сега ще захванем хубаво, ще привържем, за да не изпаднат. Ето, аз работя сама, така че вижте по какъв начин си помагам. Придърпваме ги напред и за да можем да стоят хубаво. Идеята тук е да се позиционират и да стоят добре. Ето, пристягваме отново и сега това нещо можем да го вържим тук, ако желаете. Но можем да направим и нещо различно. Сега ще ви покажа още един вариант. Взимаме от този мартенския вълнения конец и го промушваме тук отзад. Ако ви харесва варианта, препоръчвам да го сложите още в самото начало, тъй като този е по-опасния вариант, когато имаме промушването с ножица, което не е съвсем препоръчително за всички деца. Тъй като все пак ножицата е остър инструмент. Отрязваме част от едно конче, колкото прецениме дълго. Идеята е да има така някаква асиметричност. И ето в долния край може да го намотаем един-два пъти за повече здравина. Ето, прокарваме го отзад, отпред, отново отзад и другото и кръстосваме. Така че сега да завържеме и по този начин ще видите колко ефектно и красиво ще се получи, като съм сигурна, че е веднъж поставена на стената или някъде в близост около камина, или вие преценявате, това ще бъде безценен подарък за дома и за вашето семейство. Всъщност аз забравих още от самото начало да кажа. Винаги, когато се правят мартеници, трябва да имате много положителни мисли, да мислите много щастливо, да наричате хубави неща за дома. Ето е вече нашата готова мартеничка. Може да си я дооформите и така. Вижте колко е красива. Пожелавам много здраве и берекет в домовете ви.